И здравейте хора, аз съм Алекс Тивич и днес ще играем Clash Royale, епизод 7. За вас трябва да е, нали, вие го гледате като епизод 1, просто преди снимах с една друга програма Screen Recorder и които време се получаха и качвах, но беше в друг канал, който не се получи нищо, защото не беше много разбъркано. За този епизод трябва да е 7, но е първен, пак ще се казва 7, нали, епизод 7. Бях толкова близо да стана това, 7 арена, обаче спаднах. И да, сигурно утре или от други ден ще има chest opening. Виждате Magical Chest, ще е Medical Chest, Golden, 3 Silver Chest, 2 Free Chest, 1 Crown Chest и сигурно Clan Chest. То не се събере. Ще игра с този дек. Те ще направят 48. Да не спечелих новата карта. И хора, ще закрая една игра да видите дека и по-скоро качва за това. В коментарите ми предложете някакви декове, които може да изпробвам. What? Все пак да сме доса. Къде е ходил чак? Че да има всичко това. И Guardians. Въй. Ечи 7 арена. Колкото щеше. Качат 7. Че малко визарите. Те се умират бързо, обаче. Беше ли? Хедшотвам. Хедшотове прави. Дай сега. Да ще защитава. Един хок да опитва. Ако чите концентрална такова ще се гръмна. Тактика е, нали, пускам един Giant. Хайде, Giant скеля. Амено, кула. Амено. Фокус! Що така? Що все на мен? Сега да видим след скелет на ми. Тиха си ми пусна. Моите поздрав, бе. Моите поздрав. И е беката. Хътчот. Беги. Пусти ми скелет на ми. Моля се. Ай да те един. Пусти ми скелет на ми. Никой ще направиш това. Опс. Не бе хок. Защо на там? Стига сте с картини. Досъж майче. Те са силни дефенс карти. За това той ги използва. Той са дефенса. Той трябваше да се пази. Пробим бърве, че може да се опуснеш където си искаш, когато си искаш. Бе, не да си разчиствам, но бям по-малко от кулите. Направо му издръжка и тази кула, че ма доса вече. Поне едната кула да му убия. Че става лошо. Ако не му убия поне едната кула. Стане много лошо. Ти как да му убиш кулата, като той ходи на 7 арена? Като той ходил на 7. Бе, даже ми издръжка и тази кула. Аз не може да направя нищо. Виждаш западни удари. Просто не ми се занимава с такива хора. Колко е гадно е. Аз мога да уча на 10-та арена, да имам всички карти, да се падне на първа, да видим колко ще им яко. Там да ги кърчат тук. Но е гадно. Значи дека си е стилен, ако не срещу хора, които са ходили 7 арена, че имат някакъв тук бандит, фул легендари дек. Беше ходила къде? Да не казвам. То с къде е ходил, То с къде е ходил също? Души. И принцеси. Да, много яко.
много яко. Тралалалалалала. Тук принцеси, дарк принцове, баси. Аз ви казвам, тази игра ще ме води. Тук съм си... Вече не съм си. Вече съм го. Право. Вече изкърчих палец. Буквално. Това е един зап. Да им прави хедшотове. Това просто момент да са. 1965, 1904. Не, аз отказвам, аз си мога. Аз си мога просто. Това е нечестно. Това е нечестно. Това е нечестно. Даймо. Диги дак дак. Диги дак дак. Диги дай. Fire. Fire. Така. От тактика. Хок. Гоблин барил. Пъти ми скелет на армия. Ако пъти скелет на армия съм го прецакал. Мини пека. Дай. Дай. Тука. Fuckers. Damn it. Just skeleton. Giant modern. Fucker. Прецакан. Цака. Ето е, то не е честно. Тя е там баси арената, тук да той да сляза, да ги кърча като за световно. Не, просто не. Не е честно. Ще ги съдя. Е честно може да слизаш арена, си баси силните карти. Това е честно. Като се кача пета. Ай, дай му, бе! Ой, ти бе! Това си беше уникално за мене. Принцес. Нещата, които са много стойности към Ели Барбериан, Балон, Принцес. Даже нещата, които не са честни. Принцес. Това Дарк Принц. И Ели Барберианите. Седма. Аз съм сигурен, че ходим и на осма. Още малко не остава, давайте. Аз там съм трудната победа. Само ще чакай, ще го пусна. Направя на 4. Той си беше най-голямото чудо в историята. Тук ми взех колата. Тук нали се ядосах. Тук така. Оставяхме двете коли лекичко на маничко. Тук го прецаквам. Накрая ма прецака той. Ей така. На. Тук ми би хода. После след се. Тук е Хогвартс, гоблин, бареловци. Така. Тук се ядосах много. Тук много ме ядоса това. Тук го прецаках. Тук му остане мума, когато и сам се борих да ме взема. Сам се борих. Крак, гоблин барел. Леси. Хок. Остане толкова много. Така. Крак, гоблин барел. Да се опита и... Край на играта. Това беше
толкова успорвана игра. Толкова успорвана, но аз победих. И да, хора, ако не съм го казал в началото на клипа, защото вече забравих след всичко това, сигурно, да, аз го казах, обаче пак ще ви напомня. Утре или от други ден ще има това. Защо се не казвам това? Утре или от други ден ще има chest opening. Това ще ви кажа. Magical chest, golden chest, 2 silver chest, 2 free chest, 1 crown chest, защото може един и 2 clan chest. И след този голям chest opening ще имам доста пари и ще познаете какво. Сигурно ще дигна 8 левел, ще започна турнамент и ще имам по-голям chest opening, нали, от тук. И искам да играя Ретро Роял най-сетне, нали, Ретро Рояла тук. Ще взема дека на Дидо, си го беше направил. Малко е копиране, нали, знам, че малко копиране, обаче нищо толкова. И да, това беше всичко от мен. Аз бях Алекс ТВ и до скоро!